В обучителната програма в Дражево се включиха представители на учебните заведения от общината, читалищата, местния бизнес и неправителствения сектор. След общия преглед на стратегията за водено от общностите местно развитие, предстоящите приеми и изискванията за кандидатстване, участниците в срещата се запознаха с целите, обхвата и дейностите по подмярката инвестиции за публично ползване в инфраструктура за отдих и туристическа инфраструктура. В фокуса бяха поставени и правилата за кандидатстване с проекти в сферата на маркетинга и популяризирането на местното наследство, изделия и храни на територията на Миктунджа. Вие знаете, че ние реализираме от най-мащабните многофондови стратегии в страната. Практически втората по мащаб и стойност на договорените ресурси. Планирали сме финансиране от 5 оперативни програми, като в голяма част от тях тези наши партньори и местни лидери ще имат ключов ангажимент в формулирането и реализирането на проекти. Ние с тях коментираме възможностите в рамките на 3 оперативни програми на това обучение. Оперативна програма развитие на човешките ресурси и възможностите за социални услуги и заетост, които в рамките на отделни приеми ще предложим като възможности. Също оперативна програма наука, образование за интелигентен растеж и ресурса, който имаме ангажимент да усвоим заедно с общината и учебните и детски заведения. И програмата за развитие на селските райони с възможностите за инфраструктурни проекти, които касаят пряко дейността на бенефициенти. Освен това, туристическата мярка, която дава възможност за създаване на по-добри условия за обществен живот и туризъм на местните общности. Също в тази стратегия ние сме планирали една специфична мярка, която да дава възможност да промотираме местни производства, традиции, обичаи и въобще народна култура и специфика на територията на Миктунджа. Така че всичко, което нашите читалища и не само и неправителствени организации, защо не и бизнеса, са планирали като мерки за маркетинг на територията и не са намерили механизъм да го направят, те ще могат да го направят в рамките на актуалната стратегия за местно развитие. Пак казвам, това са само част от възможностите, които има в актуалната стратегия за местно развитие на местна инициативна група Тунджа. Тинка Иванова, която отскоро е директор на основното училище в Кокорево, сподели идеи, които очаква да се реализират с възможностите на новата стратегия. Сега съм тук, за да се запозная по-подробно с изискванията, с документите и с всички неща, защото очакванията ми са големи. Смятам в новото училище да реализираме една политика, свързана с ранното кариерно развитие на учениците, защото според мен основната цел на нашето образование е да подготви едни млади хора, готови да се реализират в живота, най-вече в своето професионално развитие. Смятам с помощта на средствата по тази програма да направим работилнички в училището, да осъществяваме съвместно обучение заедно с средните училища, с предприятията и фирмите на територията на нашия регион. И така всъщност да реализираме тази основна цел, децата и по-скоро младите хора, които завършват образование, да могат успешно да се реализират. В Дражево ще разчитат на проект за подобряване на инфраструктурата. Кандидатстването ще бъде предизвикателство и за добре работещата младежка неправителствена организация в селото. Сега съм изключително доволен и благодарение на община Тунджа. Лично Дражево е включено по мярка 7.2 парка на село Дражево да се реализира един такъв проект. И ако това се случи, вътре ще има спортна площадка, детска площадка, алея, осветление и това място ще стане наистина едно прекрасно място. При нас има добре функциониращо училище, надявам се, че ръководството заедно с читалищното настоятелство и с нас, просто ние ще направим всичко възможно да привлечем каквито и средства да било. Вие сами чухте, че става въпрос за младежки организации към читалища. Ето там ни един бивши читалище, което сега е отдадено на младежите. Ние сме го боядисали, оставаме още малко ремонт и вътре, ако се направи едно добро оборудване, това ще бъде добре дошло за младите хора. А млади хора има в село Дражево и то доста. До дни се очаква да бъде отворена една от първите подмерки по програмата за развитие на селските райони, включена в стратегията на местна инициативна група Тунджа.